Записва ли, Филип? Ще бъде его тогава. Ще бъде. Аре, бе, къде отиде това? Как се пуска? Ще бъде. Ама, трябва ли го цъкна? Не мога да цъкна се. Ами аз къде разная? General Bug. Филипе... Къде? Ето, къде беше? Ще го еба устата. Давай, къде беше ще го еба устата? Не, това което Пепи игра! Това няма как да стане. Бе, да се усерем тук. Какво игра Пепи? Кои вилари, бе, брат? Кой е Пепи, бе, брат? Кой подива ли те Пепи? Коя? Чакай, трябва да се интродюсваме. То с досадния глас, който говори в момента е Филип. Бата, никой не се интродусваш на всички 4 човека, които са Наско, Анди и там още някой. И сигурно баба ми, ако й покажа. И Леля ми, ако намери, да. Там на... По-тихо обаче, все пак. Кое да... Кое? Найтите... Второто. Ти отли си, бе, брат? Funtime Freddy. Как Funtime Freddy? Funtime Freddy. Ще бъде. Старт гейм. Аз не знам как си игра, между другото. О, бах! Това си влиза! Какъв хикс, бе? О, бат. Какво да правя? Къде беше триъгълник? Натиснах нещо. Станката ли? Тренера ли? Респекта за станката. Този в момента, който говори, се казва Ангел. Викат. Как се... Бе, умършо. Това що не се затвори? Не става. Имаше някой бате. Направо така. Между това след как направо отивам там. Защо не свет... бате, курвата! Курва! Мъша! Да ми ядеш патката. Що не мога да затворя, брат? Говори. Виж го малкия педер, разгледай го. Да ми ядеш патката. Майко! Много страх. Много страх. Как да го играят това, бе, брат? Аз не... Бата, аз ще го бия това. Аз не схващам какво трябва да правя. Така. Бе, брат! Извиняй, Фика, не трябваше да викам, Фика, извиняй. Чуваш ли какво ми говори? Не мога, не ми дава! Чуваш ли го? Да ми дадеш кура, педера. Така ли трябва да държа? Колко време? Светнах ти очите, путко. И на тебе, на мен. Мърша. Ти блъди бастърд, нали? Не ме телепортва, брат, ще загина. Нали? Той не е бил на тази Аз да... Как подскачам? Не мога да го бия това. Няма си последен опит. И предавам щафетата. Кабела ми е в газа. Само на другата врата ли, защото си не е педерас тука? Загинах ли? Fucking hell, видя ли го малкия педерас как... Имаше някой, заклевам се у майка ми. Майко!
Ама, страх ме, бе, бре. Супер да, тръгна. Не го правя, не го правя, не го правя, не го правя, не го правя. Не го правя. Аре бе, брат, бе, има! Моке педраст. Няма никой вкъщи. Няма никой вкъщи! Опа, Розов. Няма никой. Заболе ме главата. Направо ти кам гърмим, направо ти кам не спим. Синя. Розов. Какъв гардероб? Какво да правя? Защо? Как се затваря? Какво да правя още? Сега какво да правя? Няма никой. Аре, брат, дай ми да спора. Опа, какво стана, да не те фанах? Изведнъж го дърпам за патката. Майко, къв съм муда. Като не знаеш 3, third time's the charm, the talent charms. Чайта. Много съм добър на играта, бе. Нали диптро трябва да се дава, брат? Континю. Континю. Филип Котиньо от Барселона. Сега, да играя ли това, което Ачо игра, или да играя Nightmare Mary? Айде, приятели, време е. Шеба да е, приятели? Така, знам как се играе, защото съм много готин. Има вируси. Пъпеша. Аре, бе. За по-младите зрители, това му викаме хентай. Аре, бе! Не! Затворих ли не? Как съм жив? Кой е този Пепи? Значи тук сега ще му видя очите. Мама ти дева. Между другото, не трябваше да оцелявам като клекнах. Ние мисля, че освободихме цялата къща. Бактерия. Аз се знам каква коментация да давам, между другото, мислих, че ще е много по-лесно. Арматури! Това не е готино, ето това не е готино, окей. Ма брат, виж го хентая, бе! Аз бих си поиграл, бе, тия по-малко знаеш къде ма отият. Саша е тука. Видяхте ли как познах? Сега го няма. Най-добрия в играта. Нема по-добър батинка. 13 батинка! Аз ли? Няма се закопам. Тука е. Какви гадни звуци издава. Да, брат, по-тъмно от файловете на Епштайн. Фенера отдава. Давате от фенера, бе. Какво прави тази детска кръв на калкулатора? Копеле. Виж ли какъв е грозен, бате. Не ти, Петър. Тука. Няма го. Аз съм гей. Аз съм, как беше? Пъкледерас. Тука. Бат, аз съм най-добре, няма спорване. Брат, на зрителите ще им стане скучно от мен. Мале, аз ще стана ръзак. Толкова ще се реже в... Добре, фенера ми се опре. Толкова ще се реже в едитинга, брат. Тука. Жузник. Да. И пипалата. Не, то се казва Night Mario.
Вие обичате ли да имате пипала на очите? Да, най-добре. Шеба дева, приятели, пиратели. Къде цъкна се на места да ти го наместа? Отключих трета нощ, тъй че приятели, Пони ще игра на най-трудното до сега. Какво? Това е Понито ни вече, той даже няма нужда от интродукция, това е Аз- любимия на всички Пони. Аз съм мейн керактера тук. И ми чупат зъбите такива. Разхождам сега с един обикновен келеш по квартала и ме прибират. Искам по... Какво правя в килера, бе, брат? Мисля, че този Диди е Айнщайн. Боже! Want to see the scooping room? I see a Scooby-Doo, they're coming after you. We're gonna... See how many pieces I can cut you into? Снема па! One. Ей, Мацо! Яла да го барим. Боже! Боже! Мацо! Let's see how many Peace, pieces peace. I can cut you into. Аре, те върнам парадайса! О, боже! Боже! Where are you? Боже! Здравей, Мацо! Добре, аз... It feels like my birthday. Did you have a gift for me? Аз не исках така да става, копале. Ти от ли си от този да ми каза? Като твой ред началото на видеото, вчера на екрана. Ще те водим на купон. Отиваме на купон. На купон. Отивам. Не, копале, тук беше затворено. Аз да умрем, ако лъжеш. Без майтап ще се напикам. Аз не я харесвам кога... It feels like home. Маля, тия твоите курви се побъркват. Аз казвам... Не мога... Опровах се. Колко ти е тарифата? Опа! Мале! Ланай, ланай, ланай! Пролазиха сметка, 40 лева пълна програма. 40 лева пълна програма? Нещо! Боже! Оу! Разбих се. 50 лева пълна програма тогава. Ама ще чукам и тебе и дъртата. Деба! Добре. 60 лева, ама сте и ти, и дъртата, и лелята. И лелей. Добре. Боже. О. Where are you? Тука съм. Пис. Боже. Шеба деба. Я само... No! Шеба деба. Мисля, че беше аз, защото се щупих кръка от масата, мате. О, исках да ритнам дъртата. Много боли, копале. Where are you? Тука съм. Боже, аз съм най-добре. Отивам да се напикая. Of God.
Добре дошли на моята сватба, аз съм... Копирайт. Потрически, какво бе? Бело? Мисля, че това е Бело. Не, това е... Мине пред скока. Приятели, бързо след видеото само да кажа и Пепи игра, обаче той беше първи и беше на отделен запис и нямаме записа, защото той затвори играта преди да мога да спра записа, Петър. Ще чак се напиш към. Ще се напише, което е оправдание. Да, мерси за... Да. Абе да!